Помещенията, в които са разположени многобройните уреди за рехабилитация, терапевтични игри и релаксиращи занимания, до този момент не са се ползвали. Сега са изцяло ремонтирани, а обзавеждането е модерно и скъпо. Ще се ползва от децата със специални образователни потребности, посещаващи регионалния център. Ще работим с всички деца, които имат сензорни нарушения, които имат двигателни увреждания, които имат нужда от стимулиране на движения, които имат хиперактивност и трябва да бъдат успокоявани, овладявани. Тук е предимно за физическите упражнения. Стена за катерене и много уреди и игри за финната моторика изпълват по-голямата зала. Същинската сензорна стая е по-малка. Върху децата с светлини, с вибрации, с докосване, тренираме финната моторика и начините на усещане на ходилата, на ръцете. В басейна отзад има вибрация, която се включва, когато влязат вътре. Имаме стена, на която със светлина пишат, нали, краката, пристъпване се променя, пода, ръцете. Предлагаме различни материи, които да докосват, които да разпознават и всъщност така работиме за развитие на тяхната сензорна моторика. Всички нови уреди много улесняват работата на рехабилитаторите с децата. Специфичното при ерготерапията е, че тя е този вид терапия, който осигурява най-добри възможности за децата със специални потребности, те да бъдат пълноценни в ежедневието си и да овладяват по максимално достъпен за тях начин уменията, които да им бъдат полезни в ежедневието и в бита им. И от този вид терапия могат да се възползват най-широк кръг от деца с различен тип нарушения. Всички деца, които посещават регионалния център за подкрепа на процеса на приобщаващо образование в Смолян, са възхитени от новата придобивка и побързаха да я използват. Ремонтът и оборудването на залата струват 55 000 лева, отделени от бюджета на центъра.